также един опит. Необходимите ми материали са чаша с вода, лъжица предварително напудрена с брашно, обикновена лъжица и йод. Сипваме 4 капки йод в водата. Разбъркваме я с обикновената лъжица. И след това започваме да бъркаме с лъжицата с брашно. Започваме да наблюдаваме как постепенно водата започва да потъмнява. Причината за това е, че брашното е богато на глутен, сълдерен и шестерен.